Когато говорим за данни, няма как да не говорим и за Big Data. Не знам дали ви се е налагало да работите с огромни масиви от данни. Ако ви се е налагало, със сигурност сте чували за Apache Spark. Ако не ви се е налагало, това е момента да придобиете поне минимална представа за това, що е то Apache Spark. Това е идеята на това видео. Аджентата и стъпките, през които ще преминем, да обясним с няколко думи, що е то Apache Spark, какво живее в неговата екосистема и как работи с някакъв елементарен пример, за да може да обогатим нашата представа и на края на видеото да знаем, що е то Apache Spark. Ако това видео ви е харесало, ако искате да бъдете част от общността, не се колебайте, кликнете на subscriber бутона, но не забравяйте да кликнете и на камбанката. Нека да започнем по същество, що е то Apache Spark. Ами това е двигател, това е енджин, който ни помага да работим с огромни масиви от данни. Как ни помага? Като създава така наречените клъстери, т.е. съвкупност от машини, които ни позволяват да обработим огромните масиви от данни така значително по-бързо и в едно приемливо време, за да може да обработваме тези огромни масиви от данни много бързо и да може нашия бизнес и анализи да се случват в много кратки срокове, така да го кажем. За базов пример ще ви дам, представете си, че на вашия компютър имате Excel-ски файл, ако той е с 100 реда, просто дабл-кликвате, отваряте го, нямате никакъв проблем. Обаче какво се случва, ако на вашия компютър се опитате да отворите Excel-ски файл, който е от порядъка на стотици гигабайти? Ами какво ще се случи? Просто ще замръзне вашия компютър, ще започва едно зареждане, нищо няма да може да правите с този компютър, накрая нищо и няма да се случи, просто машината ще ви бъде блокирана за определено време. Защо? Защото целият ресурс на машината няма да бъде достатъчен да се обработи този файл, да се покаже информацията от него, като за начало, камо ли да бъде по някакъв начин променена след това. А за да може да се справим с толкова голям файл, ни трябва по-голям ресурс, т.е. ни трябват повече на брой компютърът. И тук идва в играта, така да го кажем в кавички, и така наречените клъстъри. Надявам се това ви помогна, за да придобиете обща представа какво живее в екосистемата на Apache Spark. MLlib, библиотеката за работа с Machine Learning, няма как, особено когато имаме огромни масиви от данни, за да може да правим добри прогнози, изкуствен интелект и така нататък, няма как да не включим подобен тип компонент. Стриминг отново няма как да нямаме, реал-тайм зареждане и анализ на данни. Това е неизбежно в много сценарии от много бизнеси. SQL, което ни дава възможност да работим с огромния масив от данни и чрез писането на SQL команди. Тук има много бугинки, много го подобриха с годините и съответно можем да използваме истинската мощ и тук SQL командите работят в пъти по-добре и по-бързо, отколкото в една стандартна релационна база от данни, да речем. GraphX, с помощта вече на програмни команди, не на SQL, подреждаме обработката на данни, т.е. стъпките, с които осъществяваме обработката на данни, и магията пък тук вече се случва в такъв тип изпълнение, което е, пак казвам, базирано на програмни езици. Като споменах програмни езици, с помощта на кои програмни езици може да работим в Apache Spark света, това са R, Python, Scala и Java. След като изговорихме екосистемата накратко, без да ви объркам и да влизаме в излишни подробности, как всъщност работи Spark. Създаваме си Spark програма с помощта на Spark Context частта. Тук ние дефинираме какво ще правим. Ще изпълним Spark програма, какво съдържа тя като хикс на брой команди и след като я създадем тази програма и стигнем до нейното изпълнение, минаваме през клъстър менеджера, който ни организира клъстъра, казва колко ще бъде голям, колко машини ни трябват, с каква мощност, т.е. с какъв кеш, с каква RAM и прочее, като цяло колко мощни компютри ще бъдат включени. Worker нодовете си го представете като различните компютри,
които включваме в нашия клъстър и които могат да бъдат хикс на брой. Екзекюторите са, си представете като коровете на процесора в нашия компютър и колко така пътеки, колко програми едновременно могат да бъдат изпълнени на един компютър, така да го обясним. Кеш и тасковете. Тасковете пък са задачките, които се подават към екзекюторите, които да бъдат изпълнени. Или ще ви дам следния пример, за да бъде на по-така нетехнически език и по-разбираем език. Представете си, че искаме да построим една сграда. Това е нашия проект, това е нашата програма. Нашата програма се казва създаване на сграда, в нея изброяваме стъпките, през които трябва да минем, изкопаване на основи, изливането им, след това правене на подземно ниво, първи, втори етаж и така нататък, слагане на прозорци. И за цялата тази работа ние трябва да сме проектирали сградата и някой трябва да организира екипите, които са нужни, за да може да бъде това осъществено. Именно това е и задачата на Cluster Manager. Той организира екипите. Екипите си представете като различните worker нодове. В един worker нод имаме хикс на брой членове, т.е. хикс на брой членове на екип. И всеки worker нод си има екип, който има главна задача, но тази задача, за да бъде осъществена, първо трябва да минем през хикс на брой стъпки. Тоест, да речем, че трябва да построим нови етажи, какво се случва? Ни трябват ни тухли. В този екип първо трябва да има екип, който да ни е подсигурил тухлите, т.е. да е сложил в кеша какво ни е нужно като ресурс, за да може да бъде изпълнена задачката. След това се подава таск, да речем работник 1 ще построи стената от ляво, работник 2 стената от дясно, работник 3 отпред и така нататък и така нататък. И всеки един работник почва да си действа по задачките. Екзекютора започва да изпълнява таскове. И съответно след като всичко бъде изпълнено като план, вече имаме построена сградата. Тоест самата Spark програмка е екзекютната, е изпълнена. Надявам се това да ви е дало горе-долу някаква представа. Ако сте харесали видеото, не се колебайте и кликнете на лайк бутона. Ако имате някакви въпроси, оставете в коментар. Благодаря ви за гледането и до следващия път.